И здравейте отново, приятели. Аз съм Джебес8. Аз съм Фаренхайт и още свикнал с името. Да, и тук отново сме в Spidercraft България. И тук, където Фаренхайт си направи къща. Ето, както виждате, доста готина. Има Ender Chest, чудо. Има и още честове. Имаш големи честове. Вау! Enchanting Table. Велика. Който е 12 левел. Направо да ви чува. кърти хора. И сега отиваме да ви покажа още една къща. Не тая, защото тая ви я показах. Тук не гледайте, не гледайте, не гледайте, не гледайте, не гледайте. Няма да гледате, няма да гледате. Затворете си очите. Не. Защо ма затвори? Аре, излизай, бързо. Това е къща, брат. Моята. Вау. И така. Ето я, къщата, която направих в предишните 3 части. И тук е томболата. Доста грешно съм го написал. Томбола, който иска да снима с нас. Еми, да, значи взимате си... аз ви давам книга и перо. И вие пускате книгата в хопера, просто. И сега ще ви покажа скинът на ночи. Не, аз ви го показах. Добре, скинът на администратора. Доста готин, нали? Това на Джебес ли бе? Не, това е Йорк. Това е на нощ е най-якия. Да, на нощ го правихме вчера, приятели. Много е готин, нали? Кърти, знам, че завиждате. Знам. Брат, виж бе. И както виждате, приятели, имаме толкова... Спри да показваш такива глупости, малки деца гледат това клип, дали срам, бе, срам. Хора, тук има доста готини пилгини. Значи, когато се появи един скелет, на него пише интернал скелет. И той е с диамантени брони и диамантен меч. И когато го убиете, мисля, че ви пускаше някакви брони доста готини и меч също доста готин. Има и интернал крипър. Той ви пуска бутушки на Breaking 10 и плавно падане 3. Доста готини пилгини има. Даже на мен ми харесват. И вижте ма къв съм як, имам си стъкалце на главата. И тук Фаренхайт също има стъкалце на главата. Няма цели с лук. Ой, сега я ще си направя. Ще видиш. Къде ми? Братле, моя е Infinity 1, Flame 1, Punch 2, Power 5, Looting 3. Той можеше е такъв, ти ко си мислиш? След малко в другата част ще ви покажа Gold. Имаме Gold симулатор, такъв пилгин, доста готин. Какво правиш, Ема си го енджантнах. Фак. Къв ти е? Ама няма флейм. Сад? Фаренхайт. Не. Яла тука, яла. Казах не. Сигурен ли си? Що отида? Отидих то. Бой. Да, това смилото. Ела, Фаренхайт. Тук. Дръж го и ми служи книга с флейм 1, пълса. С какво? Флейм 1. И след малко ще продължим тази част, приятели. Надявам се да ви е харесало. Отново краткото видео и